Номерът не може да бъде избран в момента. Моля, убедете се по-късно. This number cannot be reached at the moment. Please try again later. Знаех само аз номера на Господ Бог, щях да му звъна. Щяхме да се разберем, аз за него, той за мен, нещо да свършим. И когато той пита ме, нещо искаш ли ти кажи, аз ще му кажа ей така. Свят червен, едно за теб, едно за мен, това му трябва на човека. А вътре гадже с бронзов тест, едно за теб, едно за мен, това му трябва на човек. Нямаш ли си мобифон, нямаш ли си, Боже мой, да те потърся? Да ме питаш, Господи, за какво мечтая аз, какво желая. И каквото Боже дадеш, всичко равно ще поделим. Ето за теб, ето за мен. Едно Ферари, свят червен, едно за теб, едно за мен, това му трябва на човека. Вътре гаджет с бронзов тен, едно за теб, едно за мен, това му трябва на свят червен, 1 милион с цвят зелен, това му трябва на човека. И ново гадже всеки ден, не знам за теб, но според мен, това му трябва на човек. Едно Ферари с цвят червен, едно за теб, едно за мен, това му трябва на човека. Вътре гадже с бронзов тен, едно за теб, едно за мен, това му трябва на човек. Няма такъв номер. Моля, проверете и опитайте отново. This number is not in use. Please check the number and try again.